Днес излиза нова песен на група Dosho Band. Песента се казва Реклама. Да не би да има някаква скрита реклама в нея? Няма никаква скрита реклама, никакъв 25-ти кадър няма в това. Дълго очаквана е песента, между другото, защото ние, честно казваме, не сме вадили нова песен от юли месец. Но просто така се случи, но ето ние се завръщаме. Бих могъл да кажа, че сме по-продуктивни от всякъде, защото освен реклама има и още други проекти. Но реклама написах съвсем случайно, докато си карах колата за едно от участията, на които ни канят. И слушах радио. И там рекламират само неща, които можеш да си купиш с пари. Извън всичките ни потребности, извън всичките ни нужди. Има много неща всъщност, които са безплатни и те са най-хубавите неща. И написах едно парче, което се нарича Реклама, и там рекламираме точно такива безплатни неща. И ако искате да го чуете, просто влезте в нашия YouTube канал, където то вече е излязло и е на челно място. И ще чуете песента Реклама, която написахме с много любов към безплатните неща. Казваш, че и в YouTube, означава ли това, че има видео към песента? Да, видео към песента няма. За сега има една основна визуализация, която това е всъщност визията, която ще бъде в YouTube за сега, докато работим по всъщност живото видео, което ще представим съвсем скоро, когато успеем да го направим и когато сме готови. Но работим по въпроса. Виждайки визуализацията, скейта, навяваме към скейт културата. Ами да, защото парчето е в стила на парчето е в поп-пънк. Това е моето любимо движение, може би, на което съм най-голям фен от още от малко дете. Това са бандите Blink 182, даже и Crawfish от Варна, ако броим, това е една банда, която направи много яки албуми, сигурно. Да, това са Sum 41, Blink 182, в такъв стил винаги съм искал да направя парче. Това е най-близото, до което се доближавам до тези стилове, така че Реклама ще бъде едно доста енергично парче и доста запеваемо. И така, слагайте слушалките, усилвайте касетофоните и започваме да скачаме заедно с парчето Реклама. Ти ли си изцяло автор на текста, на музиката, да, на аранжимента? Да, да. Аз съм автор на текста, на музика, на аранжимент. И идеята също е моя. Смесването се случи също в нашето студио, в студиото в Българево, с помощта на един приятел, Димитър Трендафилов, който ми помогна с техническата част, така че продукта е изцяло наш. Колко вече стават готовите записани авторски парчета на Dosho Band? Въпросът ми е този в посока, кога да очакваме първи албум. С коледната песен са вече 9. Първи албум, както казах в предното интервю, ще очакваме до края на годината със сигурност, защото това е нещо, за което наистина трябва да се подготвим. Тъй като до сега не съм издавал албум и никога не ми се е случвало, така че ще трябва да го обмисля по-внимателно, но до края на годината ще имаме албум, който ще можем да разпространим сред хората, които обичат нашата музика, и се надяваме да до тогава да сме възпитали и повече фенбаза. В едно такова отношение за по-голяма фенбаза, това, на което се залага Напоследък, вече повече от 10-15 години в България, по света и малко повече, е музикалните реалити формати. Може ли теб да те видим в подобно предаване? Имаше такива запитвания. Постоянно приятелите ми ме карат да ходя на реалити формати. Оказа се обаче, че като погледна вътре в себе си, това за сега не е моето нещо. Може би го бих използвал за реклама някога, но смятам, че все още не съм готов и нямам достатъчно продукция за себе си, която да популяризирам с една такава моя поява в реалити формат. Но със сигурност се изкушавам всеки път, когато получа предложение или когато ме попитат би ли отишъл. Със сигурност се изкушавам, защото това е наистина в момента най-голямата сцена в България. Така че не се знае до кога ще се отказвам от това нещо. Но за сега искам да се концентрирам и да си работя върху продукцията, която след това да рекламирам, може би, в един такъв реалити формат. И накрая, къде е най-близкото ви сигурно участие? Къде за първи път ще чуят песента Реклама на живо? Нямаме все още дати, за които да можем да кажем, че ще изпълним авторската си музика, тъй като сега правим лятната си програма.
Но веднага, когато така временцето се отвори, в нашата страница ще излязат дати, на които можете да ни гледате и можете да дойдете на наше участие. Така че последвайте Дошо в социалните мрежи, там пишем абсолютно всичко. Заповядайте при нас, нека си изкараме една страхотна вечер заедно. Благодаря ти много и поздравления за страхотната песен. Благодаря. Център за услуги Златодара с тотален хит. Професионален робот за изправяне на джанти и най-ново поколение професионална машина за баланс на гуми. По-добрата машина означава по-добра услуга. Оферта на месеца. Топ цени на гуми втора употреба. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри за перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паисий, зад втора градска поликлиника.